Здравейте, казвам се Силвана. Аз съм оперативен мениджър в фирмите AgroBOG и Smart AgroPlan. Стопанствата се намират в град Видин и обработваме заедно около 22 000 декара земеделска земя. Отглеждаме царевица, в зависимост от условията на сидбооборота, отглеждаме средно между 3500 и 4500 декара царевица. Следим стриктно условията за сидбооборота да се спазват, за да културите да не се повтарят. Смятам, че имаме идеални условия в региона за отглеждане на царевица. Имаме мек климат на пролет, сравнително добри температури и вече с комбинация на високи валежи, на които се надяваме всяка година. Мисля, че това спомага за оптималното развитие на хибридите царевица по нашите полета. 2023 беше сравнително добра година, стартира с много валежи. Всъщност ние забавихме сидбата си заради високото количество на валежите, засяхме към края на април, началото на май месец. След това последва едно леко засушаване, имаше доста високи температури по време на цъфтежа и опрашването, което в последствие повлия и върху развитието на самите кочанчета. В някои блокове те си останаха сравнително мънички. Царевиците се разви по-добре, вече в по-леките останаха с по-ниските добиви. Хибридите декап се представиха много добре. Водещия хибрид за нас е DKC 5092, който всъщност даде и най-високите добиви по нашите полета. На масово поле ни даде между 925 и 949 кг от декар, което може да си представите един страхотен добив на фона на предните 2 години, които трудно изкарахме и 400 кг от декар. Другия хибрид, на който се спряхме на масов посев, беше DKC 4611. Той беше по-ранен, с по-ниско ФАО и тук вече повляха условията, които споменах по-рано, с високите температури, които не дадаха на хибрида да развие потенциала си до такава степен. В същите полета, където беше и масовият ни хибрид DKC 5092, имахме и няколко опита на други хибриди DKC, като тук очудващо за нас един от тях мина дори 1000 кг от декар и това беше DKC 4908, от който ние сме много доволни и който може би ще е един от хибридите, които ще предвидим за следващата година. За следващата година смятаме също да заложим на около 4000 декара царевица на масов посев. Отново ще имаме различни хибриди, като разнообразяваме ниско с високо ФАО, т.е. ранни и късни хибриди. Все още не можем да предвидим метеорологичните условия, затова бихме ги разделили може би 50 на 50 ранни с късни. Може би ще си продължим с 50-92 и вече нещо ново от новото портфолио, което изпитахме тази година.